Госпожо, как се казвате? Аз Марийка. Марийка, откъде? Любен Каравело. Любен Каравело. Да. Преглеждал съм вашия син ли? Да, и дъщерята. Така. И аз мина по реда. И аз мина така. Айде да кажем първо за сина. Какви проблеми имаше той? Той инфаркт получи и сърцето инфаркт. Да. Лежал в болница два пъти влезе. Така. Ама той първия път влезе болен. Втория път дойде при тебе, без да влезе. Дойде при тебе, чул, дойде, каза, дай мама да отиваме с него, додах аз. Да. И додахме тук, пригледа го, даде му билки. Така билки, изпил ги. Сега, какво да кажа, на работа отивам. Той ги изпива и седне отива на преглед, не му намира. Лекара. Да. И каза лекара, абе Васко, каза, няма ви, кой има, какво направите ви, няма нищо. Уж пенсия ще го скара и няма сега. Не мога му изкарат на пенсия, че няма. Че няма кара. Че е добре, здраво. Сърцето е добре и неща да му дадат пенсия. Да, каза ти и все оправи, каза. И виж. Добре. Добре. Сега, дъщеря ти съм леко. Дъщерята и не. Тя, диабета не. Диабета не сме, боли гушата ли? Но гушата беше за операция веки, болна, не знам какво, главата. Обаче сега казвам бе, мамо, няма боли, нещо събраха са тя на сила, ни накара тук, кара са, за додени, да. Детето. И казва, мамо, отивай там, каза, аз така поза, видяла съм. Хора така и трябва каза да има. Тя настоява пращане. Тя настоява. Какво казаха лекарите за гушата? Няма. Събраха са 20 лекара, каза 20 човека. Той каза вчера. Събраха са да я оперират, не могат да намерят нищо. Той каза как ще оперират, като няма веки. Няма гушата. Възела го няма. Няма. Няма, казва и тя настоява, тя ни праща се. И тя се кара дори с мен, пратя вер на децата на малкия, той на малкия син. Да. И казва, да иди, каза да иди старите, да иди. Тука да дойде. Тука, и зато. Тя настоя на цяла нощ по това. Благодаря ви много. Да. И ни, въпреки и аз съм болна, додах тук при вас.